SiteGround са наши партньори този сезон и имаме специални въпроси, които те задават към всички наши гости. Те са блиц, така че можеш да си колкото искаш лаконична. И първият от тях е свързан с твоите любими места в интернет. Напоследък страшно много по интернет сайтове за новини, защото той е такъв гювеч от събития, че ти трябва да си постоянно на щрек и трябва постоянно всеки 20 минути се случва нещо различно, нещо ново и то е коренно противоположно на това, което сутринта си прочел, примерно. Така че, да. И другото е, че аз нямам телевизия вкъщи. Така че единственото ми пространство, от което се информирам за новините, са каналите на новинарските агенции в интернет и също, ако искам да гледам някой филм или нещо подобно, Netflix. Един въпрос, който много харесвам от анкетата на SiteGround и той е чисто човешки. В ерата на изкуствения интелект, кои са твоите незаменими човешки качества? Мисля, че личният контакт, когато трябва да предадеш някакво послание, съобщение, да убедиш някого в една кауза, не може да бъде заменен по никакъв начин с рационалното прочитане на текста на същите тези думи, които ти би казал в личен контакт с даден човек. Да, супер. Точно, ясно, конкретно. Последният ни въпрос е или молба. Опиши с 3 думи новия човек на нашето утре, бъдеще. Новият човек трябва да е изключително адаптивен, трябва да е отговорен, защото нещата, които правим, имат страхотни последици, докато преди във времето сме можели да си позволяваме да си свърляме боклука и да генерираме отпадъци както искаме. Вече имаме много малко време, в което да си позволим такова безотговорно поведение. Значи, адаптивен, отговорен и образован. Защото образованието е това, което мисля, че ще ни спаси като човечество и като ценности.